Днес сме на гости на най-уютният магазин за интериор в София, в цяла България реално. Говоря за стол. Защо? Защото са им дошли новите кухни. Елате с мен да ви покажа къде са новите газари и къде да намерите най-добрата нова кухня за вашия дом. Нали бе, мамо? Като нашата, нали? Айде. Просто го обожавам този момент, като вляза в този магазин. Газари от ушия, хем е уютно, е комфортно, е дизайнерско, ще го направят по проект Little Flex. Не спечелихме ли най-добър интериорен дом на известна личност в България? Спечелихме, благодарение на стол. Представям ви първият нов модел на Любе Imagina. От мен да знаете, следващата най-голяма газария в правенето на кухни ще е домашни кухни, което изглеждат като напълно професионални кухни в ресторант. Имитираме абсолютен инокс. Само че от истинска готина дървена опа. Това какво е хладилника? Как са го каширали готино. Имаме, разбира се, готин рафт, който може да конструираме изцяло по наш дизайн, спрямо това дали ни трябват рафтчета за чаши, стелажчета или какво ли още не. Или пък изцяло да го премахнем. И разбира се, ми подшушнаха, че това стъкло не било просто някакво си стъкло, а било бронзово огледало. Нали бронзово беше? Бронзово огледало. Кухнята в моят дом също е на италианската марка Любе и искам да ви кажа, че просто право в десетката. Дай направим един стрес тест. Няма стрес тест. То просто е перфектно. Готиното на този модел кухня е, че имате опция да поставите готварският си плод както на основният остров, така и на вградената част към стената. А пък разбира се, за готините ви семейни закуски има и измислен. По принцип е плод за закуска. По-на-английски му викали breakfast top. Ти да видиш. Баницата си е баница обаче. Няма какво да ви лъжа. Със сигурност виждам подобна кухня в следващият ми дом. А той се задава съвсем скоро. Но от 100 имат и още едно ново предложение. Хайде с мен да отидем да го видим и него.